Alex, Alex. Alex, du kommst gar nicht mehr. Wisch, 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 wisch. Какво е това? Къде е охата? Отиде видиш? Мама! А къде е охата? Я покажи, да? А охата къде? Виж какво горе, какво има чорапчета. Къде са чорапчетата, мама? За това ти ме интересува. Може се разбере далеч с двете едната от друга. Хубава ли охата? И другата? Ле-ле-ле! И другата? И стопките на коса. Папа! Не! Видай манджата! Айде, шпатко! Не! Не!